Здравейте, пичове! И добре, още в това видео. Малко съм като Хорс Фукс в момента застанал. чакайте само да... Стану... Е така. Добре. Днес ще ви покажа едно от най... Направо би ви казвам. Най-доброто комбо мишки клавиатура, което може да си купите в момента. Нека започваме. Казвам най-доброто комбо. Тези продукти, когато ги разгледаме по-отделно, Vantar MX-а и Revenger st на Cougar, са окей. В смисъл не окей, okay, добри си, наистина си, добри конкурентни са за цената си, но в момента имаме бъндъл от тези два продукта в момента, които мишката по принцип струва 100 лева, клавиатурата струва 130-140 лева, общо тези двете ги имаме в бъндъл за 159 лева в момента на сайта, а с промокод Venom можете да си спестите даже още, защото работи и за намалени продукти, пичове. Но нека видим какво има в кутиите на двете неща, нека започнем първо с Cougar Vantar MX, нашата механична клавиатура с червени сучове и вътре в кутията имаме просто книжки с инструкции, гаранция и клавиатурата, която още на пръв поглед, да, знам, раздавали сме я, говорили сме за тази клавиатура, но струва си отново да я споменем, защото особено в момента, особено с това комбо на тази цена, тази клавиатура просто е грехота, ако искате да си вземете нещо за такива пари да да я изпуснете в комбинация с Revenger ST, наистина, според мен тази клавиатура, сама по себе си, аз лично бих дал 150-160 лева за нея. А пък, за 150-160 лева, ако получа и мишка, би било още по добре Защо бих дал 150-160 лева за тази култура, така или иначе? Защото uh, Cougar Vantar MX, да, няма чери MX сучове, но е с червени сучове, които в предишно видео, което раздавахме, казах, че наистина на мен много ми харесват, на мен червените сучове са ми любимите сучове. и бих казал, че усещането наистина е добро с, с, с тях. Също така, конструкцията ни е от изчеткан алуминий, наистина добре сглобена клавиатура. Усеща се много солидно, усеща се, не се усеща като нещо ефтино, като нещо китайско, което са го сгубили набързо, без въобще никакъв а, зор да са си давали наистина. Клавиатура, която, която я погледнеш, я видиш как свети, защото и RGB-то е много добро. Си кажеш, вау, наистина това изглежда като премиум клавиатура. Vanta Remex са наистина според мен е от най-добрите избори, ако искате да си взимате бюджетна геймърска механична клавиатура. Както казах RGB, да, свети супер, можете тук да видите някои от uh, RGB настройките, които между другото те си вградени в клавиатурата, има 13-14 различни ефекта, които пък допълнително вие можете да си, да, си, да си ги конфигурирате още и да станат още повече ефекти все едно. Но да, елементарно са го направили без нужда на софтуер, FN, Insert, смеяте си и както може би виждате, свети феноменално. Наистина, според мен една от най-добре светещите клавиатури, като цяло, без да преувеличавам. Виждали сте клавиатурите как светят по клиповете, виждате как светят тази, а сега искам и Revenger ST да видите, защото това е мишката в нашото комбо. Uh, Revenger ST е една мишка, която между другото имах шанса да пробвам още преди да излезне и даже с uh, хора, от Кугър си говорихме за нея тогава преди, преди, колко година, две, може би преди две години да е било. И всъщност Revenger st 2 би трябвало да бъде по-бюджетната версия на друга тяхна мишка на Кугър, Revenger S. Revenger S е една мишка, която аз много време използвах. И да, тя е скъпа, тя е 180, 189 лева мишка в момента на сайта. И тази уж трябва да е бюджетната, казвам уж. Защото според мен всъщност тази е по-добра. И сега ще кажете, как така мишка за 100 лева е по-добра, пък от тази от 100 за 190 те не са будали да го направят така. Да, факт, Revenger ST има сензор 3325, докато Revenger S, скъпия Revenger, има 3360, който на практика е по-добър сензор и според мен също е по-добър сензор. Това е нещо, което по-скъпия Revenger е по-добър от този. Но, с какво този Revenger е по-добър от другия? С пластмасата, която са използвали, която е матирана и според мен изглежда много по-премимно, отколкото на другия Revenger. Другото, което е, тук имаме три RGB зони, които може би сте забелязали вече от кадрите, че светят феноменално. Значи, освен, че клавиатурата свети с супер яко RGB, мишката свети с още по-яко RGB, имаме три зони, които наистина просто вижте как се Наистина на живо изглежда още по-добре и съм виждал мишки, които струват по 200 и кусор лева и не могат да изкарат толкова добри цветове на RGB-то. Това може би не ви интересува чак толкова много, сега ще си кажете, но матираната пластмаса, гумираната повърхност от двете страни, допълнителните два бутона, които имам от лявата страна, бутона за DPI отгоре, който можем от софтуера на Cougar, Cougar UIX, да го променим, като цял да си ремапваме бутоните, да си сменяме RGB-то, Теглото на мишката, което според мен е приемливо, да, 96 грама е сега вече, когато навлезнаха на мода утре леките мишки, си кажете, е, чакай малко, това не е толкова лека, но аз лично използвах другия Revenger, който е 94 грама, доста дълго време, бях доволен баланса на тъглото на мен лично много ми харесва. Не бих казал, че сензора е минуса на тази мишка, защото не все пак е в такъв ценови клас, в който не можем да очакваме да сложат 3389, 3399, да сложат на Logitech Hero сензора, просто няма как да стане това за 100 лева, разбирам го, но всъщност единственото нещо, което на мен не ми харесва за тази мишка е кабела, който е гумен. Гумен кабел, но и скъпия Revenger, който струва почти 200 лева, също е с гумен кабел. Абе хора, служете Слушайте им един паракорд на тия мишки, бе, моля ви се. Моля ви се, наистина топ. Скандална е клавиатурата да идва с плетен кабел, мишката да не е с плетен кабел. Не знам защо куг... не, не, знам защо. Това е нещо, което Кугър си го правят. Сигурно си имат някаква причина да не слагат плетен кабел, но на мен това не ми харесва. Какво има в котията на Ревен аз не ви го показах, но ето сега можете да видите. Всъщност има доста интересни неща в кутията. Това също е плюс към всичко, което до сега ви говорих, защото в кутията, освен че имаме мишката, естествено, имаме и доста стикери на Кугър. Адски много стикери. До сега не съм виждал мишка с толкова много стикери да идва така в комплект. И също така имаме и резервни кръчета за мишката, нещо, което Cougar правят с доста от техните мишоци, между другото и на мен лично много ми харесва това. Така, какво имаме? Имаме една коветура, която струва около 130-140 лева в момента сама, сама по себе си. Една мишка, която струва 99 лева сама по себе си и пум, нали знаете това мимче? Pen Pineapple, Apple Pen. Накрая получаваме комбо за 159 лева, което е феноменално. Да, има по-добра мишка от тази, да, има по-добра клавиатура от тази, ама я кажете ми за тази цена, моля, вземете по-добро комбо мишка клавиатура. Искам отдолу в коментарите да ми напишете дали в момента има по-добро комбо мишка клавиатура, което вземете за тази цена и а, да имате клавиатура, която да изглежда добре, да не е направена от някаква ефтино изглеждаща пластмаса и едвам, едвам едвам да са направили механична там за 70 лева. Наистина, според мен не е трудно, но е абсолютно невъзможно в момента да намерите по-добро комбо мишка клавиатура е на такава цена. Така че ако искате в момента да си взимате комбо мишка клавиатура, това е според мен. Намалени са в момента, възползвайте се, използвайте промокод Venom за допълнително намаление, както казах, работи с намалени продукти. Напишете долу в коментарите вие какво мислите за а, тези две неща, за мишката и за клавиатурата на Cougar. Казах ви, когато ги гледам по-отделно си казвам, окей нали, okay, мишка, окей okay, клавиатура, супер са, обаче Просто в това комбо съм супер ексайтнат, супер съм развълнуван да ви ги покажа и да ви кажа, че наистина са на такава страхотна цена. Линка отдолу в описанието, възползвайте се докато все още имате възможност. Напишете долу в коментарите вие какво мислите за това комбо и ще се видим в следващото видео. Чао и до следващия път!